neki rakmani na ostrovu. Долутно горе са 99 стъпала. Поведението е такова, че мъжът трябва да носи жената нагоре и така ще останат за цел живот заедно. Ама на мен днес още ми е много тежка и затова се бутаме един друг. Подпиваме се. Мочиме. И така катериме до върха.
бегам тук и... Русская музыка.